това видео ще ви покажа топче крайник за бял бастун за слепи хора. Както виждате, той е червено на цвят. Върти се за по-лесно използване. Диаметъра му 5 см. И отдолу има хукичка за поставяне. Как става поставянето или сменянето? Имате бастуна вече с поставена топчица. Ако нещо се е случило на нея и трябва да бъде сменена, как става? Хващате бастуна и издърпвате топчицата. Както виждате, има ластик отвътре. След това хващате новата топка и я закачате и докато държите, махате старата. И след това си я пускате. Ако имате някакви други въпроси, не се притеснявайте да се свържете с нас и да питате.